В предишната част говорихме за това, как банката с въпроси лесно и бързо може да бъде архивирана така, че цялата или отделните категории в нея да бъдат прехвърлени в друг наш курс, или пък да можем да я предоставяме за ползване на наши колеги, както и обратно, те също да предоставят своята банка, така че ние да можем да я импортираме в нашия курс. Как може да стане това? Отиваме в модула настройки в лявата част на екрана и намираме линка банки с въпроси. Влизаме в него и най-напред отиваме на функцията експортиране. Избираме функцията експортиране. Първата стъпка, която правим, е да определиме файловия формат, в който ще експортираме. Избираме Moodle XML формат. След което избираме тази част от нашата банка с въпроси, в случая гръко-персийски войни, категорията, в която има 3 въпроса. Те ще се запишат, както забелязваме, като категория гръко-персийски войни, така че след като ги експортираме по този начин, след като ги импортираме, по този начин и ще бъдат и пренесени като категория в съответния курс. Натискаме функцията бутона експортиране. Отваряме. След като приключи свалянето, отваряме папката. В случая тя се е записала в папката Downloads на моя компютър. За да мога по-лесно да оперирам с този файл, аз директно ще го изпратя на десктопа, където след малко ще го импортирам в избран от мен курс. Втората стъпка, импортиране на архивирания преди малко файл, става след като отидем в друг наш курс. В случая аз ще избера курса ръководства, туториали, където отново ще отида в модула настройки, в линка банки с въпроси. Този път логично ще избера функцията импортиране. Отново ще трябва да окажа формата, в случая Moodle XML формат, на файла, който ще импортирам, и ще трябва да намеря файла. Аз вече съм го записал на десктопа, както разбрахме. Ето, избирам го. И качвам този файл. Още един път повтаряме операцията. Случва се някакъв път. Качваме съответно файла. Така че той се записва. И в момента остава да натиснем функцията импортиране. Служебното съобщение, разчитане на въпроси от файл за импортиране, ни показва, че успешно и трите въпроса са импортирани в новия ни курс. По този начин, както видяхте, въпросите от една категория в банката ни данни с въпроси, попаднали в един наш курс, за около 3 минути много бързо бяха пренесени в друг наш курс в рамките на същата платформа и вече са готови за използването им.